Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще гледате трансформиращи състезания. Тези са първите, които снимахме тази година. Така че надявам се да се справим добре и разбира се да имаме късмет. Вие ако желаете още такива видеа през тази година, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Хайде чат, почваме, ще играеме. Може и в Инстаграм да ни последвате, ако искате. Понеже Васил никога не го рекламира. Ето, Васил току-що загуби. Чакай да ги махна с разговора твоя. Често се пръскам. Пръскай се. Да не те пръсне някой друг само. Ето, това е лошо. Оле, има завой. Демит, знаех си. Ао, това е някаква нова писта между другото. По плажа. Да, това има доста нови писти. Оле, лей. Той дълго е. Доста. Еми, айде. Аз съм предпоследен. Супер. Супер. Нищо, поне ще имам стрис рим. А, Иванчо е пред мен. От предпоследен на втори. Давайте, искам първото ми състезание да е първата ми победа за годината. Надявам се. За годината. О, не. О, не. Не си познал. Айде! Задай му! 87 чекпоинта. Веднага имам буст. Тука повечето хора, леле. Вие колко сте кадърни? Мале, как се изпозабиха? Аз не виждам чекпоинта сте човек. Васе, за тебе съм. Лотус, как се изстреля? Така, повечето не виждат пътя между другото и... Да, не се вижда пътя. Еми, идеално. Аз затова карам по-бавно. Дюкс, ох, сериозно ли? Мъсъл кола, за плажа. Ехе, каква е тая гадна катафалка, бе? Брат, не знам, обаче трасето е само за мотор. И някакъв взе мотор и... И за някакъв много управляващ се кола. Така. Ооо, изпуснах го. А, не съм го. Браво. Два мотора и двамата са пред мен, за жалост. Ама няма как. Справям се чудесно за момента. Не ги броя тия пичове. Чудесно се справиш. Айде газ, той е със зенторното. Тук ще ме изпревари. Трансформ. Инферно с класик, аре тръгни де! Мале, това все едно спря. Делукс се копале. Ма не може да го караш. Дали тя? Айде, газ. Абе, защото Инферо събира толкова бавно, бе? Защото е назад. Нищо, това пред мен е с по-бавна кола. Нещо дебело е. Брат, какво си ти, бе? Аха, това като инсърджанта. Това ти с 200. Нищо, до първия съм, т.е. богатито, това старото богати. Дето е едноместното. Не, Адър. Адър. Не, това е богати, бе. Е тайп, аля. Z-тайп. Така. Але, стигаме! Този тайп е двуместен. Е тайп трябва да. Ха! Какво е това, бе? Боже господи! Триколка ми пусна. Триколката не е зле. Ама аз с дългата е такова. Да, ама сам... И тя не е зле, само гледа на бордюри да не се закачаш много. Да, гледам. Тът ти се не види и колата. Та, Ангел е първи. Не, вече съм трети. Ангел велики. Брат, това нещо се обръща много лесно. Чак не ми се вярва. Гаден Хермес. Айде, трансформ. Оф, Хермес ти е дал. Да. Не стига, че хлъскъпа и се обръща. Бурито ме, бате, писна ми. Торос, супер. Торос е бърз. Нищо, че е джип. Как бурито ще ме дай да го направим? Айде, Ангеле, виждам те. О, мале, той е с формула. Буст! Златни сте, приятели! Баска, ела за буст! Чао! Ехее! С 240! Не! И султанчета ми избяга, не мога да взема буст. Красота! То тук сега ще ми мине, нормално, с формула е. Защо на най-дългите ми се пада най-гадното? То винаги е така.
Кво е това, бе? Това нямам идея какво е. Но е добро май. Оле, той е за дрифтове! Кумите са му разкрачени. Банщи. 900R. О, даде ми рунт пора вече. Не знам още колко имам от състезанието обаче. Но аз съм втори. О, Васил Калинчев е вреден. Васко, какво си, бе? Ма няма акцери 34-та. Гадна ли? Мойто ли? С 190 да. Съм почти. 190 и нещо. Не, пак е по-бърз. Това те подманши 200 не мога дигна, бе. Даже на 190 не мога дигна. Не съм с лоша кола. Аз съм с лоша. Ни мога завива, ни мога да дига. Оу, това не ми хареса. Господи мили боже! Господи! Помилуй! Блиста канчо. Блиста канчо. Защо? Yes, yes! Yes, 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 Васко! О, Дюн! Не! А, не, мулето! Не! Еми, май няма да е първата игра победа. Човек! Стига! Да беше посредствено поне! Нищо, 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 ето го трансформа! Това взе нещо! О, добре! Аз мисля, че ако няма повече да разформи, аз трябва да съм победител. Супер! Има, има! Не! Васко! Идвам! Аааа! Падна ми се ламбурджини, брат! А, як ми се лице падна? О, не, аз фъкъпнах. Не! Торео Хикс Ди! От толкова бърза не фъкъпнах! Ох! Напрежението ме изяде! Признавам! То сентимент става. БМВ! Лошо! Той е стир пред мене, а така да е рейс. И аз съм с БМВ. Седма серия. И аз? Оракъл? Не! Сентинел! Тома разстига газ, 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 газ! Не! Победата ми! Победата ми, куче, да е слаба! Не! Завъртях се пред финиша! Не му издържа психиката на Ангел. Кажи честно, че линейката е по-бърза от БМВ-то. Да. И! Четвърти, брат! Ревни ангеле! Завъртях се пред финиша! Не мога! Еми, първото ми състезание не беше победа, но да. Ангеле! Блокирам те да знаеш! Завъртях се пред финиша! Стига, бе! Не мога повярвам. И аз не мога повярвам, че сте така жена. Айде! О, имаме синематик! Нещо ново, това е готино! Мога да гледам абсолютно всички! А, и бъгна камерата. Аз малко си виждам, аз малко си виждам триъгълника там. Аха! What? Малко си виждаш триъгълника! Добре! Ами, тве! Айде, мръсна газ! Знаеш какво? Мисли си там какво ти искаш. Той Васко все такива си ги мисли. Да, да. Мисли си ги, той като мисли само за такива работи. Гледай сега как го печеля това. Дароха ми сила. Гледай, Ангел, колко се забави. Съвсем малко. Опаля. Абе, това е било напред, даже ще обръщаме тук. Лена майко! Ох, помислих си, че... О, две груми! Досети ли с Арден Турпо? Да! И аз! Дебиле, бате! Задъра! Аз си помислих, че тази с... Това, дай да се бустваме, бе, мизерник! Добре, давай! Давай, Иване! Завъртях се! Браво! Ох! Гадни офроуд части! Как се изсме? Моя грешка беше, исках да скъся малко, обаче скъсих много. Скъси на седма позиция. А, Маршал. Ай стига. Аааа! Балер, бате. Кой иска да го газя?
Ангеле, ти се оплакваш, че ти избалер ли? Да. Аз съм с Маршал. Чакай, здравей! Ние всички сме с големи! Здрасти! Отпреди с Церберус, ти с тако... Аз съм с монстр трък, който мога направи... за това. Да, видях, че не можеш да завиваш. А пък ти с мистър Уражейна. Отиваш да доставаш оръжия. Ангел изостана, което е добре. Не е добре. Добра кола. Добре за вас е. Не съм добра кола. Напротив. Фекшън е само окамчето. Фекшън, аз съм с Фекшън. Защо ни дава еднакви коли за бога? Да, не знам. Така. А, на две обиколки! Бомба! Значи имам предостатъчно време. Просто не бях сигурен. Как подскачаш, бе? Не знам! Бак ти бъни хопа. Защо инкасо, бе? Ще те оберем, Ангеле? Даваш пари. Охо, айде да вземай тези 4. Как ще ми даде инкасо, бе? Аз съм не мога мина по тото, първи е много напред обаче. А, не, мина. Мале, аз съм с отвратителни коле. Как инкасо? Има надежда! Не, няма надежда. Забих се, бе, брат! Надеждата умира последна. Така е, Емперор ми даде, леден. А, его Ангел. Здрасти, Ангеле. Върни се. Дъти се не види. О, не! Трансформа е много далеч, човек. Дай ми нещо хубаво за далечния трансформ. Най-че. О, добре! Трансформа е на майната си. На най-дългата права ми даде най-бавното, брат. Здравейте, приятели. Как да стане? Взимам завоите, добре е, само един фъкъпнах, ама... Да ти се не види. Първия вече прави обиколка тука. Ето го трансформа. Рокет Волтик. Добре, не е зле, Елиджи. Къстъм Елиджи. Тингър. Айде. Бързи, да, яростни! Се... Ние сме! Набих се някакво позиция напред. Да сте много далече, бе. Ай, то тука завой преди където го скъсих. Този път няма да допусна. И то сте много напред, бе. Мае, това как звучи брутално. Каква позиция, Васе? Пети. Васе, Москва, кой? Четвърти. Елиджи! Тук ако бех срок е звол, ти... Кукетче! Красота! Ама сега ще мина третия. Овия ли стария кукет? Не знам кой, мисля, че е новия. Ако прави, че... Райден! Теслата бата е. Мале. Това за малко щях да го изтърва. Аре, тесличке. Дай. Газ. Слипстрим! Мале, тая кола. Съм с 200 км с нея, едно ще фъркнем двигателя след малко, те излучи. Стига, бе, брат! Какви са тия колчета да те мърдат, бе? Сасквач ми даде! О. Супер си. Как мое, брат, ако ще да стигнем Васил и се ударих пак. Итали GTO, окей, ми лайки. Да, точно на най... Това е кратко, бе, брат. Това е кратко, ама... О, да, това е кратко, супер. И ми даде отново Хермес! Играта ме мрази, аз ви казвам. Торнадо къстъм. Ева, ба. Мрази съм ти, бе. Трето място се боря. Видял се, че първото няма как да го взема. Първия завършва всеки момент. Аз се боря за мястото на Васил. Еми, не! Той получи по-бърза! Но аз па мога да карам! Айде, трети! Удри! Моя, как си е хванал вланчето? За кейф там. Айде, брат! Четвърто и трето място. Време ми е за първото. Не, Раптор има много малък. Не, сега ме е време за Раптор. Ангел можеше да е, ама той е жена. Нямаше психика. За кое, бе? На първото състезание. Нещо направим. Така се случиха нещата.
Аз имам тук. Аз съм първи, ли? Така. Айде, смешници. Тук за първи за тук почва. Като си някой вземи след стрима, не мога с първи път. Чакай, че... Кой ти каза? Все още съм първи. Не виждам чекпоинтчетата. Ангеле? Къде си викаш? Ева, ева. Няма да дойда, тръгвам си. Не ме търси. Това е първи. Леле! Айде! Изтресе ли се? Не. Що тъй? Чо се стреса? Що ти иска? Не искам, да. Много правилно казано. Ох! Бомба! Джубиле! Джубиле! Бързото джипче. Това джипче е силното на голова. Ще гледам това състезание да не се ударя нито един път. Предизвикателство. Добре. Аз се още и Васето се удари. Не съм се. Таман каза, че не съм, че не съм се удрил и се забих директно. Челно. Е, Васко, ще удариш? Тази, ако ми се удари ме ли вече? Да, приключва до тука. Ей! Аре, стигаме, брат! О, райденче! Ще ти дам един райден аз на тебе! Хе-хе-хе-хе. Ще чао. Ти сипя буклука, ти казвам! Между това по-трик сапре постоянно ми го дава. Трето състезание, трети път ми го дава. Той къде изхвърча, бе? Някой е схи. Това се опита да не ми дава буст. Аз не знам как мога да спечеля състезание, в което ми дава подобно нещо. На две гуми, тарикат, балха. Виж да яко ако онлайна може да слагаш драг гуми. Оу, 190 с райдена, което във принцип не е брат, възможно. Брат, къде е трансформа? Ангел ми даде! Да ти даде да те прати при Свети Петър, дано! Айде, ангеле, газ! Дима назад на... Отивам да плача в някой ъгъл. А, така. Да, ей, сами дай мотор. Айде, бе, упани го! Але, то мотор. То мотор много... упани го. Предизвикателство! Много... Освен, че много няма добре да се ударя никъде, да завърша и в топ 5. О, не. По-добре не. Аз изхвърчах от пътя, но не съм се удрял. Лимузина, бате, ама от джипа лимузина, мамут. Мамут, а, мани. Мани. Патриот стреч. Все още не съм се ударил. Ехе, време да се удариш. Зенторно! Моята кола! Не! Не! О, не! Аз е нещо, което може да мине Зенторно. Между другото, 6 съм вече. Пети. О, стига. Не знам Ангел къде. А, той е първи мизерника. Ангел? Здравей. Азбо. Ангел върка пътя. Не, бе! Yes. Чакай, взема от тука. Не го взема. Читър. А, така, трети съм. Хуле, как ще обърка пътя? Втори? Хубава кола, бати, обърках пътя. Няма си втори. Да. То няма как, аз съм с мизерно нещо. Полицейски инферно с бата е. Брат, пак ми даре малка чемпион количка. Стрит Блейзър, ле? Ооо, взривих се! Браво, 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 браво. Е, няма! То ми даде! Абе, това има нека буст, май. Две такива колички. Няма да мога, няма, завършвай си. Финишът е пред нас, GG. Колкото е, толкова. Първе. Трета позиция! Нямаше как по-добре с това нещо. Еми, хубаво си полегнахме ние накрая. Едно четвърто и две трети места. За жалост и през трите състезания получих по една кола, която ми съсипа всичко. Все пак мисля, че се справих добре, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!